пишат красиво и някак тъжно. За съжаление, повечето от творбите им обаче не стават достояние на широката общественост. Сега, първо място получава разказът "Самотен остров" с автор Пенка Тодорова Монова от град Пещера. Внезапно водещата, с която се бяхме запознали преди малко, обяви, че ме няма. И трябваше да доказвам, че съм на мястото си. Вече съм Дубровник. Написал съм сценарий по разказа, 2 пъти пропадал на конкурс на Филмовия център. Вече съм получила първа награда на Хонолулу филм фестивал, поне съобщението за това, за сценарий и за филм. Купила съм си билет за Хаваите, но един друг, пак доста самотен, не много населен остров, Исландия, от ревност може би, се разбунтува. Вулканът в Исландия продължава да изригва. Очаква се половината полети над Атлантическия океан да бъдат спрени. В момента Ирландия, Великобритания, Белгия, Холандия, Норвегия, Швеция и Дания са затворени. Получихме новини, че всички полети във въздушното пространство на Великобритания ще останат спрени. Ако аз не мога да летя за фестивала, защо да ходя в Хавай? Разказът, за който ставаше дума до момента, даде името си на една книга.